Хайде да си направим запечен карфиол с сос бешамел. Първо почистваме една голяма глава карфиол и я нарязваме или разделяме на по-малки розички, които поставяме в подходяща тава за печене. Посоляваме, добавяме една супена лъжица олио и около 100 мл вода. Карфиола печем в загрята на 200 градуса фурна за около 20 минути. През това време в загрят тиган разтопяваме 50 грама масло. В него запържваме 3 супени лъжици брашно. Когато брашното придобие златист цвят, добавяме на тънка струйка 500 мл мляко, като бъркаме интензивно, за да се получи гладък сос. Овкусяваме с сол, черен пипер и индийско орехче. Соса изсипваме върху вече запечения карфиол и разбъркваме добре, за да се разпредели равномерно. Отгоре заглаждаме и нарязваме 2 бучки моцарела или настъргваме кашкавал, които нареждаме отгоре. Връщаме във фурната, за да се запече за 15 на минути. И ястието е готово. Добър апетит!